Здравейте! Аз съм Екатерина Стратиева, рали състезател и трикратен европейски шампион. Днес искам да ви взема заедно с мен, за да се разходим из София и околията и да ви запознаят с новата Opel Corsa. Да тръгваме! Един от най-любимите и предпочитани модели у нас беше официално представен в драматичният червен цвят Кардио. Новият Opel Corsa е по-модерен, по-дигитален и по-вълнуващ от всякога. Симпатичният хетчбек впечатлява със стил, носещ характерна емблема и новото лице на марката Opel Visor отпред, асистиращи системи за водача и изписването на модела на Corsa на задния капак. Интересното, което аз пак си вкарах в главата, е, че разбрах, че Corsa е създадена 82-а година. Аз съм родена 82-а година и във въпросната година аз станах на 40, модела стана на 40 и това го приех като някакъв знак, че може би това е моят автомобил и с него ще постигна нещо положително в този спорт. Харесвам Opel Corsa, защото е различна, защото не е често срещана, защото този автомобил е много по-футуристичен, динамичен, има едни ръбести форми, ако се загледате отвънка в него. Създава ти едно удоволствие да си го отключиш и да седнеш в него. Новите неща, които забелязваме при него спрямо предния модел, е това, че те разработиха една нова технология. Всъщност това е пространството между двата фара, Opel Visor. Във всеки един от новите модели може да го видим. За тази черна решетка се крият всичките нови иновативни системи, които отговарят за нашата безопасност и за нашата сигурност на пътя. Имам голям багажник, имам място отзад да взема някой с мене да пътува, имам място за кучето. В града е удобен, защото е много маневрен. При мекия хибрид имаме 48 волта батерия. Тя се зарежда от само себе си в момента, в който ние маневрираме да паркираме. Тя се зарежда сама, а ни намалява разхода на гориво. Вътре имаме голям 10-инчов екран, който определено би помогнал за паркиране. А сега е време за адреналин. Да отиваме да се запознаете с моята Opel Corsa Rally 4. Тази кола е с 5-степенна секвенционална скорост на кутия, 1200 кубика, 210 коня са извадени от нея. Мисля, че оставих една малка история с това, че имам над 120-130 ралита, в повече от 20 държави съм стартирала. В ежедневието смея да твърда, че съм доста спокоен шофьор. Даже по никакъв начин, седейки до мен на светофара, не може да предположиш, че се занимавам с това нещо. Според мен точно ние, пилотите, трябва да бъдем лицата за пример и да се опитваме да накараме хората да се замислят малко повече за пътната безопасност. И не смятам за уместно в ежедневието да си показваме способностите, особено като по-агресивно шофиране. Opel Corsa за мен в последните 2 години, това е любов, това е начин на живот, това е динамика. Това е нещо, което ме зарежда и ми дава свободата да следвам мечтите си, да правя това, което искам. Той ме води където поискам, не ме предава, изпитвам удоволствие, когато го шофирам. И с удоволствие казвам, че и в ежедневието, и на състезание съм с Opel Corsa.